Здравейте, любители на автомобилите! Създавам нова поредица, в която аз, новобранецът, ще си ремонтирам автомобила без никакви познания, без бюджет и абсолютно така. Просто влизам в джаза, почвам да правя някакви неща. Ако усъра нещата, ще се опитам да ги оправя, пак ще снимам как ги оправям. Във влоговете ми ще давам мнение за нещата, които съм направил, колко време издържат, дали са надежни. Тогава ще ви препоръчвам, ако искате да използвате метода. Сега са просто рандъм неща, които може да гледате, как се правят и реално да спестите някой лев. В днешния епизод съм решил да ви покажа така дълго очакваните джанти. А именно телефонните шайби от Audi, които стават на Seat, са корозирали, трябва да ги освежим малко. Взел съм спрей, който е същия като джантите, а именно хром. Ще ги подготвя, ще ги боядисам, ще ги монтираме, ще видим колко време ще издържи боята върху тях, макар че аз до сега не съм имал проблем с другите джанти, които са летните. Те също са правени от мен. Ще ви покажа какво използвам като инструменти, като материали. Също така колко пари ще излезе целият проект, защото това е един малък проект, който го правя. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, ще се радвам да подкрепите канала, защото го правя с голямо желание. Искам да отворя малко повече хора, вместо да дадат много пари за някакви такива елементарни неща, които може да се направят с двете ръце. Ако ви харесва контента, абонирайте се, харесайте, наистина значи много за мен. Благодаря на всички, които са абонирали. И понеже искам да си направя един експеримент, все пак намерих тук един сервис, който предлага боядисване на джанти. Искам да видя колко горе-долу пари ще ви вземат. Сега ще ми звънна. Ало, здравейте! Само секунда. Здравейте, чуваме ли се? Да ви попитам, видях в сайта, че предлагате боядисване на джанти. 4 джанти, 15 сола за боядисване, горе-долу колко парички излиза? 260 лева. Примерно като за 30 лева има ли как да ги направим? Само едната поне? Затворим! Освен да се захващаме и да покажем на тези, които взимат 260 лева, че с 30 кинта може да постигне абсолютно същия ефект. Какво ще кажете? Започвам с шкуренето. Избрал съм 180-ка. Мисля, че не са толкова дълбоки нараняванията. Надявам се да излезне. Ако не, има и малко по-дебели шкурки. Но мисля, че тази ще е добре. Почваме да шкуриме. Вече е изшкурената джанта, отдолу има още една, остават още две. Ето и какво представляват. Така с лампите се вижда доста повече. Това цялото минава една шкурка на ръка и се получава ето така.
Преди да започна да бладисам джантата, ще обезмасля хубаво, за да не е останало случайно някъде прах или някое бокуче, което ще прецака цялата работа. Започвам с облепяне на джантата. Тези дупки тук. Трябва всичките да ги облепа, понеже ще бладисам само горната част. Ето, че вече облепих джантата с хартиено тиксо, цялата, за да не се боядиса и гумата. Проверявам са някъде да няма някое ръбче, което да прецака цялата работа. Така. Сега ще облепя и вентила, защото не искам и той да се боядиса, и започваме да пръскаме джантата. Ето, че дойде време и за дългоочаквания момент. Разтръсквам хубаво спрея. Нанасим един първи слой, изчакваме да изсъхне, след това повтаряме още един или два пъти. Сега ще изчакаме, след това ще повторим. Минаха няколко минутки, мисля, че боята е изсъхнала. Повтаряме процеса. Естествено, аз съм новобраница и за първи път правя такива джанти с хром. До сега всичките джанти съм ги правил черни. И въпреки моите старания да стане перфектно, сега виждам, че там, където не съм изкурил до перфектно гладко, се получават ето такива люспички, което не е проблем, но е дразни. Примерно, ако бях свалил гумата, можех да го оправя, но исках да свалям гумите, защото така щеше да се оскъпи целият процес. Сваляне, после качване, като ги качват гумаджиите не внимават, ще отраскат джантата и затова реших да не ги свалям. Това ще го оправя с шкурене допълнително, нищо, че сега боядисах точно джантата. Другите ще ги дошкура, за да не се получават и те така. И за напред вече ще знам, че ми трябва машина за шкурене, а не на ръка, защото на ръка отнема доста време и накрая ефекта е това. Искам да благодаря на всички, които са стигнали до тази част на клипа. Евала, абонирайте се, харесайте, коментирайте, дайте някакви съвети, ако знаете как точно да го оправя най-лесно, и ще кача втора част с готови джанти. Адиос!